Господин Милев, на фона на Бяла Роза, маратон в Розовата долина, няколко рекорда паднаха по трасето. Първо, няколкото ми за участниците, 250 записани и с чуждестранно участие, естествено. 250 са регистрираните за участие тази година в трите дистанции, 10, 21 и класическия маратон. Възрастовия диапазон е от 9 години до 76 години. Най-възрастният беше един англичанин. Има международно участие, значи имаме англичанин, имаме китаец, имаме италианец, нали, със сигурност. За трети пореден път и паднаха, ако се не лъжа, 3 или 4 рекорда. Няколко думи за това? Те са 6 рекорда всъщност на трите дистанции, при мъжете и при жените. От тези 6 рекорда, които е възможно да бъдат подобрени, в момента бяха подобрени 4 рекорда, което говори, че нивото на състезанието се повишава. Миналата година имахме около 180 участника и падна само един рекорд. Сега паднаха, нали, рекордите са от първия път до сега. Този третият пореден път участници не само от Европа, но и от Азия. Да. Ами, това е един съученик на моя внук от математическата гимназия в София. Нали, аз го агитирах миналата година да дойде, обаче той отказа, но тази година и баща му и майка му току-що тръгнаха за София. Доволни сте, много емоция по трасето, слънце, вятър. Времето беше много хубаво и участниците, аз говорих с голяма част от тях, тъй като повече от половината от участниците се познаваме и голяма част от тях всъщност аз съм ги поканил тук за участие и ги питах какво е тяхното впечатление. Казаха, че са много доволни от трасето, от пунктовете, обслужването и до година пак ще дойдат. Радостното е, че с това, с което се занимаваш доста десетилетия, продължава в Казанлък. Твоята рожба, казано, меко казано, този маратон, както и на твоите колеги от дружеството, подобна рожба се развива, има доста участници, желаещи и много емоция по трасето. Преди старта, след старта? Ами, до това е основната цел. Значи, може да има отделни хора, които търсят състезанието. Търсят състезанието и искат да подобрят рекорди, но нашата основна цел е да има масовост и хората да имат активен начин на живота.